Здравейте, аз съм Александър Герасимов. Днес е деня на Коледа. Тази година реших да остана сам, тъй като не исках да се натоварвам покрай семейство и роднини. Но както и да е, това не е важно. Всичко започна преди няколко часа. Бях сам в къщи. Гледах си на компютъра, тъй като исках малко да се разсея от това така наречено коледно настроение. Всичко беше наред. Избирах си какво да гледам. Докато не го чух. Почукване на прозореца ми на терасата. Това не е възможно. Аз съм на последния етаж. Направих си, че не съм го чул и продължих да си гледам на компютъра. Няколко минути по-късно го чух отново. По-силно от предното. Вече не съм се бях оплашил, но се направих отново, че не съм го чул и продължих да си гледам в компютъра нервно. След около 3 до 5 минути се чуи третия път. Много по-силен от предишните два. Реших да стана и да проверя какво се случва. Погледнах през прозореца, но не успях да видя нищо. След това реших да отворя вратата на терасата и тогава го видях. Подарък. Коледен подарък. С треперещи ръце го взех и го вкарах вътре в апартамента си. Седнах на леглото си и почнах да го разопаковам. Успях да го отворя и вътре видях Have a holly jolly Christmas, it's the best time of the year. Now I don't know if there'll be snow, but have a cup of cheer. Have a holly jolly Christmas, and when you walk down the street, say hello to friends you know and everyone you meet.